слушателски сигнал, че се крадат плочи от подлеза на кръстовището булевард 3 март и улица Панайот Хитов ни отвежда на място. Плочите са там. Местят ги почти всяка нощ от най-горното стъпало до долу. Е, там долу ги. Те са долу, хвърлят ги. Да, хвърлят ги. Кой ги хвърля? Ами, аз съм на работа. Който е вкъщи, аз съм на работа и не мога да ви кажа но точно. Но сте забелязала, че липсват плочи. Да, да, от тук и от там долу. Плочите. И къде са плочите долу? Да, да. А кой ги взема тези плочи? От той става вечерта. Това нещо, вечерта става. Нощно време. Всъщност някой краде плочите? Не, не ги краде, фърга ги долу. Ние 2-3 пъти ги става, че ги дигаме и те с плочи нагоре. Защо ги хвърлят там? Де да знам, изглежда пият тя алкохолто и ги хвърлят долу. Само не тук, е долу пак се хвърлят. Скоро беше направено и нищо. Да, скоро беше направено. Е, де са почти, те се виждат долу. Даже са щупили едната почта. Не сте забелязали какви не, са? Не, ама той редовно става вечерта. Вечерно време става това нещо. След 10-11 часа. Тогава го правя. Тук наблизо има ли заведение, от което да излизат? Не, няма тук наблизо заведение. Няма заведение. И нататък е. Не е тук. Ама той вечерта, значи казваме, пият, фъргат, шишета, колени шишета. Несъмнено, подлезът се нуждае от ремонт, защото за разлика от други е ползван от гражданите.